А сега е време да представим първия лектор. За тези от вас, които са учили в факултет по математика и информатика на Софийския университет Свети Климент Охридски или накратко ФМИ, името ще е познато. А, той е човек, който още от ученик се занимава с програмиране и вече години по-късно неговият хъс и ентусиазъм продължават да заразяват студентите и учениците му. Така че с радост бих приветствал Атанас Семерджиев, който ще ни отговори на въпроса защо всъщност учим. Така, здравейте на всички. Днешната тема е породена от... Всъщност е нещо, което отдавна ми се иска да разкажа и благодаря така на колегите от Астея, които ме поканиха на конференцията и ми дадоха възможност да я разкажа днес тази тема. Става дума за един много интересен ефект, който наблюдаваме в последните години, който изглежда последния начин. Човек застава и казва така. От една страна, ние имаме една традиционна система за образование, която изисква от мен да вложа страшно много време и усилия, за да мога да получа накрая някаква диплома. Като много често именно дипломата се гледа като най-голямата награда, нали, след тия положни години за учене. И това, което казва човека, примерно, айде да кажем, завършил е гимназия, аз мога да вложа 4 или повече години в университета, за да се дипломирам като някакъв специалист. Може да е архитект, може да е IT специалист, може да е лекар, където се учи още много повече, изкарват се още много години дълги за специализация. Или има втори вариант, много по-прост, и то е следния. Да отворя Wikipedia, в която има всичко, или да направя един бърз Google Search, и изведнъж човек почва да се чувства така, сякаш той е готов за лекар, за инженер, за архитект, веднага. Няма нужда да се влагат усилия. Директно, с един Search, ние получаваме всичко, което ни трябва. Сега, това нещо изглежда странно. Като че ли човек може да каже така, не влагам никакви усилия, получавам един куп неща на готово, което знаем, че няма как да се случи. Най-малкото законите на физиката, нали, законите на Ньютон ни казват, че няма как това да стане, без да вложим някакво усилие, да получим нещо насреща. Обаче, въпреки това, това е заблуда, която е много популярна в последните години. Сега има, разбира се, различни теории, които могат да обяснат това нещо, защо не е така и защо имаме това усещане, например, да кажем, ефекта на Дънинки и Крюгер е такъв. Има различни, да кажем, модели, които обясняват как човек учи, как се подготвя. Аз тук искам да разкажа един малко по-различен, свързан с начина, всъщност, по който човек учи и формира модели в съзнанието си, на базата на които оперира навънка в света. Сега, тук трябва да кажа следното нещо. Много пъти хората казват, нали за някой, примерно, той е преподавател. Това е много неприятна за мен думичка, защото това преподавател малко е като ти просто препредаваш нещо. Един вид ти си като радиоантена. Излъчваш някакъв сигнал, ретранслираш го. Което всъщност не е това, което ние всъщност правим, когато работим с хората и ги подготвяме в някакво, да кажем, карено поприще. Модела, който искам да ви покажа днес, изглежда последния начин. Това е една пирамида, в която садят четири интересни думички данни, информация, знания и мъдрост. Сега, аз тук не бих се хващал точно за думичките, защото те са избрани така, за да се обозначат едни конкретни понятия, за които ще разкажа след малко. По принцип, факт е да, в тълковния речник на български язик има конкретна дефиниция за тези неща, отделно всеки от вас има някакво негово, някакъв смисъл, който придава на тия неща, може би има някакъв разговорен смисъл, но нека предположим, че просто има ни четири понятия, които може да разположим по този начин в една пирамида. Сега ще дам прост пример, за да ги иллюстрираме. Данните са някакви атоми, може да изчитаме така, от които тръгва всичко. Представете си да кажем, 10 градуса, 8 октомври, София. Това всичкото може да го считаме за данни. Просто нахвърлени някакви тухлички, които на този етап още нищо не можем да направим с тях, но от тях бихме могли нещо да изградим. В момента, в който тия данни ги събереме заедно и ги поставим в някакъв контекст и оформим някакви релации между тях, получаваме това, което в тази пирамида се нарича информация. Например, да кажете, беше 10 градуса на 8 октомври в София, вече е информация. Сега, не случайно между нас казано, до момента говориме главно за информационни системи и информационни технологии, защото това, което доскоро машините правеха, беше, че автоматизираха именно този процес. Групирането на данните в информация, автоматизирането на процесите, свързани с обработка на информация и като цяло по-горните слоеве, за които ще стане дума сега, нали малко по-късно днеска, по-скоро оставаха в областта на едни такива малко по-екзотични, може би, приложения. Това, което наблюдаваме последните 5-10 години е една експлозия в машинното самообучение, която автоматизира и следващото ниво, което всъщност представлява следното, когато гледате информацията, на нейна база ви извличате някакви причинно-следствени връзки. Ако сега да кажем едно извънземно кацна от някъде и поседи известно време на Земята, то може да заключи, че наблюдава следните зависимости. През месеците октомври, декември, януари, февруари е студено има такава зависимост. Юни, юли, август, да кажем, е по-топло. Е, или да кажем, точно 2020 година, може би, не беше най-добрия пример за това нещо, когато се случват разни промени, но по принцип, окей, наблюдавате Земята в известен период от време, изличате такива причинно-следствени връзки. Но не може да си обясните нито защо се случват нещата така, нито какво стои за тях. И когато вече на базата на тия причинно-следствени връзки, вие успеете да извлечете по-големия модел, който обяснява нещата, например имате модел на климата, Знаете къде е точно позицията на Земята в Слънчевата система, знаете какво се случва. Вече може да говорим за мъдрост или, айде да го кажем така, вече има формиран модел, който обяснява всичко, което следва по-надолу в пирамидата. Защо е пирамида? Защото на практика вие тръгвате от много големи обеми в данните. Информацията по правило би трябвало да е по-малко и след това правилата, които ще изведете и моделите са много по-малки по обем, обикновенно, спрямо това, което имате като представителна извадка долу, на базата на която сте ги извели тия неща. И понеже това нещо звучи малко абстрактно, а, аз ще дам след малко пример, но причината всъщност това нещо да не е вярно, за което си говорихме сега, в началото, и защо всъщност едно търсене в Google просто не заменя подготовката на един специалист, е следната. Това, което изваждате от Google, са данни и информация. Модела, в който формирате накрая, има една интересна особеност. Той трябва да живее някъде. Всъщност данните, информацията, знанията, мъдростта, те не могат да съществуват без носител. Сега, за някои от тях, които са в експлицитна някаква форма, екстернализирани, това нещо може да е, примерно, книга, върху някакъв сървър, някакъв видеозапис. Но реално, погледнато, а, в обществото, в което се намираме в момента, когато опрете до знанията и до мъдростта, обикновено те не са в компютрите, те са в хората. И сега тук има един проблем. Формирането на модел вътре, в жив организъм, на тази планета, на която живееме, не може да стане автоматизирано. Ние нямаме машина, която просто да го зареди. Не е като сървър, на който да стартираш примерно някакъв процес и той да се качи в паметта. И придобиването, изграждането на един такъв модел отнема много време, и изисква страшно много практически занимания и бих казал и методически някой да работи с човека, за да може той да се развие в а, правилна посока. И пак казвам, понеже това всичкото може да изглежда много абстрактно, давам веднага един пример. Да кажем, че даден специалист решава и казва, не знам нищо за алгоритми, искам да навлеза в тази област. Колко време ми е нужно? Първи вариант, вие казвате, всичко е в Уикипедия, в момента в който ми потрябва да работя с някакъв алгоритъм, отварям статията в Уикипедия и свършвам веднага работата. Отива човека на работа, Хвърлят му една статия и той открива, че нито знае как да имплементира, нито откъде да я подхване, всъщност не може да свърши работа. В Уикипедия има всичко, човек е блокирал. Не може да направи нищо. Хайде да видим какво прави традиционната подготовка. И да кажем традиционна подготовка изпълнена добре. Ще, ще кажа малко и за, и за това след малко. Най-напред, влизате в един такъв курс и в него има най-различни алгоритми, които човек трябва да научи. Но не да ги наизости. Защото това означава, че просто взимате парче информация и можете да го препредавате. Говориме си, тук искаме да изградим модел. Почваш от нещо простичко. Да кажем, свързан списък, динамичен масив, простите неща. Взимаш алгоритъма, обаче алгоритъма го имаш описан в някакъв учебник, в някаква статия. Ти трябва да се научиш първо как да обработваш такава информация. Да извличаш от нея това, което е вътре, да го осмислиш. След това трябва да развиеш уменията това нещо да го обърнеш в код. Зависи от езика, някой път дори на един и същи език, в зависимост от някакъв фреймворк, който се използва, някаква цел, която се гони, имплементацията може да придобие много различни форми. Имплементираш го това нещо и то стъпва върху някаква платформа. Не отдолу седи някакъв хардвер. Това нещо се държи по много различни начини, в зависимост от всичко, което седи надолу по стека. Вашия код може да има много различно поведение, в зависимост от средата, в която е поставен. Реализирате го това всичкото, откривате, че то не се държи добре. Как да го дебъгнете, как да разберете първо изобщо, че има проблем, какви са инструментите, които мога да използвам, как да отстраня проблемите. След това как да го измеря това нещо, да го профилирам, да разбера как работи. Справя ли се добре програмата според това, което пише, да кажем, в статията или работи много по-бавно. Кода може реално да работи, просто да е много по-бавен. И сега правите го това нещо, и го правите за един алгоритъм, после го правите за друг, за втори, за трети, за пети, за десети, минавате през най-различни групи алгоритми. И какво се случва след, да кажем, едни 4 месеца или 5 месеца, в които много упорито сте работили в тая насока? Вие вече сте развили една такава интуиция, която първо в момента, в който видите определена статия, си представяте как а, тя може да бъде имплементирана като код, как този код би се държал върху хардуера, когато тръгнете да дебъгвате, знаете откъде да тръгнете, но имате в главата си пълната картина, формирали сте модел. Как е станало това? Отговора е отдолу нагоре по пирамидата. Тръгвали сте от малки парчета, лека по лека съзнанието ви е извличало причинно следствените връзки, лека по лека е формирало модела и сега важното е в един такъв курс е да покриете достатъчно широка част от областта, т.е. да кажем, айде така да избереме достатъчно разнообразни на вид алгоритми, да бъдете поставени в достатъчно разнообразни ситуации, в които да ги имплементирате, за да може да се формира цялостен модел и накрая, като всичкото това свърши, вие приключвате и сте един специалист, който знае, окей, утре каквато и статия да ми хвърлят, аз знам как да имплементирам, защото това вече много пъти съм го правил, имам той опит, знам как това нещо се случва. Сега, това е една област, алгоритми. Ние като разработчици на софтуер или като хора, които управляват някакво IT в някаква компания или може би управляваме някакви процеси, менажираме, Имаме нужда от множество такива области, за които да знаем и за които да сме подготвени. И те наистина са страшно много. Ако помислите какво трябва да знае един съвременен разработчик, всъщност нещата, те не намаляват, те непрекъснато се увеличават. И сега добавете, да че освен това, това покрива само техническата част на нещата, вие имате и допълнителни умения. Как се управлява проект, как да си разчита времето, как да избера кои са правилните задачи, как да работя в екип. Как да се разбера с колегите? Как да оговорим, примерно, на къде да върви проект? Как правим, примерно, Continuous Integration? Как се разбираме, как работиме заедно през ГИД? Има и тулове, които трябва да разберем, имаме и процеси, за които трябва да знаем, да знаем как върви процеса на разработка, да знаеме как да подходиме към някого. Примерно, правиме му Code Review. Нали, първо нещо, което учат хората. Нали? Не може можеш да отидеш да кажеш, много си глупав, много ти е зле кодът. Нали, това ще го направим по-късно, когато той си е тръгнал с колегите. А, но има един куп неща допълнителни, които човек трябва да научи. И сега умножете това всичкото по нужните месеци, за да може да изградите съответните модели и разбирате защо подготовката на един синьор developer отнема много, много, много време. Това, което дава университета е всъщност една начална скорост. Представете си един много бърз влак, който върви по линията и всъщност някой ви дава начална скорост, за да, да ви хвърли на влака, но оттам насетне вие трябва да се закрепите от върху него и да... и да оцелеете в една индустрия, която непрекъснато се ускорява все повече и повече и повече. А... И сега, какво се случва, когато ги ти няма тия модели? Да кажем, човека не е отделил нужното време, няма ги вътре. Отговорът е, че когато ние нямаме модел в главата си, когато се окажем в някаква ситуация нова, когато породена да кажем някакъв проблем или някакво събитие, на което трябва да реагираме, когато го няма модела, вие няма как да го прекарате събитието през модела и не може да реагирате обратно. В резултат на което, когато това го няма изградено, остава това. Сега, тук една скоба, разбира се, отварям. А това също и да, да покаже също а ако походите по този начин, почвате да разбирате и каква е ролята на един човек, който подготвя други специалисти. Значи той не може просто да излезе и да разказва нещо в стил все едно е диктор по телевизията, чете новините. Това не му е ролята. Ти трябва да помогнеш на тия хора срещу тебе да развият тия модели и тия, ум... тия знания и умения, айде да кажем, на практика формират съответните модели. Е, хубаво е, за да им помогнеш обаче ти си по-скоро треньор, не си диктор по телевизията трябва да помислиш кой е най-подходящия начин да стигнеш до тях, може би да ги мотивираш, да им възложиш съответните задачи, за да може те да се развиват, да им помогнеш там, където трябва. Когато видиш, че отиват в погрешна посока, също да им помогнеш, защото ако човек почне да изгражда погрешни модели, най-грубо казвам в главата си на тъп, това е да кажем грешни практики или грешни представи за света, това после ще се отрази, когато той трябва да решава задачи в практиката, минавайки през щупен модел, той дава обратно щупен резултат. Тоест работата с някой, който да те подготви, има и това за цел. Да ти покаже как да работиш правилно, а не да тръгнеш в погрешна посока. Между другото, тук вежи едно много интересно правило. А, нужно е много малко време, за да освоиш лоша практика, нужно е страшно много време, за да я избиеш обратно. Дори и да осъзнаваш, че това е лошо и да искаш да го направиш. Просто човек е така устроен. За добро или за лошо. Така че всъщност... Там, където има добро образование, по правило, можете да видите, че се работи именно за това да се изгради един добър специалист, и там хората може би подхождат по-скоро като треньори, отколкото пак казвам, като радио точката на БАБА Ви, която седи там и излъчва примерно радиохоризонт непрекъснато. Така че, тук в също, в зависимост от това дали човек е попадал, разбира се, в една или друга ситуация, може да е попаднал на добро образование, може да е попаднал на някакви по да кажем, лоши примери, но аз не казвам, че това може да стане само в училище или в университет. Всъщност към 2020 година човек има страшно много избор, но това, което е важно да разбира е, че ако не се отдели нужното време и не се подходи професионално, т.е. ти не си казваш, примерно, окей, аз ще работя за да стана еди какъв си и професионално се развивам. Не го правя просто е така между другото. И искам професионално да работя с това. Ако трябваше да намеря хора, които да ми помогнат, ако трябваше да се запиша в някакви курсове, ако трябваше да си измисля нещо друго, всъщност ти няма как да се развиеш в съответната област, няма как да станеш добър специалист. Така че да, дори 2020 година навсякъде сме заобиколени с всякакви технологии, които ни предоставят знание, информация, данни във всякаква форма. Истината е, че ние започвайки да ги освояваме, тръгваме от дъното на пирамидата. А сега, тук разбира се, възниква един допълнителен интересен въпрос и то е следния. А, първо, когато на последните години ние наблюдаваме непрекъснато как редица професии биват напълно автоматизирани с помощта на някакви автоматизирани решения. И ние научаваме, примерно, че скоро най-вероятно автомобилите и камионите ще се управляват сами, корабите, единко професии стават излишни, възниква въпроса, добре тогава какво остава за нас, ако приемеме, че в един момент света би могъл да автоматизира всякакви такива тривиални задачи? Отговора е, поне на този етап изглежда така, че ще останат точно тези професии, в които е нужен а, нужно формиране на такива модели и може би там, където се очаква някакъв човешки контакт да остане. Защото всъщност останалите неща, като че ли успяваме да ги автоматизираме и пак казвам, промените в така, да напредъка в областта на машиното самообучение в последните години всъщност доведоха до това, че още един слой от тази пирамида а, доста успешно беше така, започнато да, с, да се автоматизира. Разбира се, е възможно е в следващите години да видим и други нива на автоматизация, примерно да стане възможно директно в главата на някой да налееме моделите или пък примерно да създадеме, айде наистина, истински изкуствен интелект, т.е. машина, която като човек започва да се самообучава, да формира модели, тогава вероятно тази презентация би изглеждала по съвсем друг начин, но поне на този етап, към 2020 година, най-високия да най край на пирамидата за сега не подлежи на, на автоматизация. И последното нещо, което трябва да кажа е следното. Ако видите тая конструкция, започва да става ясно защо всъщност формалният подбор на кадри без интервю не е особено добра идея и защо масови обучения, при които събирате примерно на едно място 100-200 хиляда човека, също не са особено добри. Казвам и за двете по-отделно. Как да разберете дали в главата на даден човек е формиран даден модел? Вие няма как да го проверите с машина и да го измерите. Това, което можете да направите, е да видите този модел как се държи. Тоест .е. поставяш човека в определена ситуация и гледаш как той реагира, как работи, как подхожда към даден а, проблем. И ти знаеш, че за да може той да прави определени неща, той гарантирано има модел с определени свойства. В някакъв момент ти казваш, окей, това искам да го автоматизирам и почваме да правим, да кажем, тестове или нещо, но теста всъщност е най-лошата форма. А може би да пишеш някакъв вид или съчинение, пак е по-добре, защото виждаш човека поне как разсъждава по даден проблем. Теста всъщност казва, аз предполагам, че ако този човек е изградил някакви модели, той е минал през някакви стъпки и затова ще го питам за тях. Тоест, примерно, ако ти си много добър в алгоритмите, много е вероятно да си виждал quick или merge sort и затова ще те попитам за тях. Но аз мога в момента да не си спомням точно стъпките на Merge Sort или на Quick Sort и да излезе, че модела го няма, всъщност модела да е наличен. Така че всъщност, колкото по-формално подходите към такава оценка, толкова по-изле става и по-неточно. И обратното нещо, което казахме вече пък, а, нали, това е да кажем която правим такава оценка. Между другото, това е и проблем, защото в университетите много често се набляга много повече на формалната част. Главно заради така чисто правни проблеми. Тъй като когато, да кажем, се прави изпит тип, има разговор, има дискусия, има субективен фактор. И за да не може да се повдигне дело или някой да се оплача, хората казват давайте с тестове. Но това означава, че всъщност ние губиме най-добрия вариант, който имаме да оцениме хората. Но тук разбира се го има и този момент, как, да, как едно, да кажем, общество може да намери баланс между това да от една страна да получи по-добри резултати, от друга страна да се избегнат някакви, да кажем, правни казуси, нали, сложно е. И второто вече за курсове, които стават прекалено масови. Представете си следното нещо, а, застава един човек и той трябва да работи, например, едновременно с 100. Колко време може да отдели той на един човек от тези 100? Колко може да отдели, ако те са само 10? Колко може да отдели, ако е само един? От там на сетне, когато курса стане прекалено масов, обикновено това е за сметка на отделния участник, на когато не може да се отдели достатъчно време. Защото освен ако в екипа няма 100 отделни човека, които да работят със всеки нали, индивидуално, когато ти имаш един, който трябва да обърне внимание на всички, ефектът намалява. И между другото, това е един от проблемите на онлайн обученията когато правите много масов курс. Защото там се записват много хора, те могат да правят някакви задания, вие да им върнете за тях някаква обратна връзка, но отново тук зависи от размера на екипа. И когато казвам един на 100, имам предвид един човек, който наистина буквално работи с 100. Вие може да направите онлайн курс, в който имате 100 човека и отзад да има 50 човека екип. Това разбира се е друго. Но в момента, в който за един преподавател остават, трябва да работи с много хора, тогава вече това нещо се превръща в проблем. И смея да твърдя, че особено сега, след като 2020 година ни, как да кажа, ни поставих малко интересни условия, трябваше да преподаваме и отдалечено, и за момент да се откъснем от присъствената среда. Поне за мен извода е следния, че а, след като работих така доста време, нещата се променят, да, определени позитиви се губят, но всъщност истината е, че дори и онлайн, пак човек може да намери добри начини да работи, стига да е в подходяща среда. А, въобще смея да твърдя, че инструментите, които използваме, дали ще... Най-грубо казано, ако аз имам трима човека, с които трябва да работя или пет, не може да седнем някъде в някакво кафене или на някаква поляна или в някаква зала, да чертаеме на дъска или на лист хартия или да се видим отдалечено. Ние обикновено ще намерим начин да свършим работа. В момента, в който има 200 човека, и аз не мога да обърна внимание на 200 човека, това става проблем. А, да такива едни работи, това е което исках да споделя с вас. Отново много благодаря на Стея за поканата в, за тази конференция, тъй като това е нещо, което отдавна исках да разкажа. И ще се радвам да отговоря, ако има някакви въпроси по темата. Благодаря ти за интересния разказ. Както знаете, можете да задавате въпроси в нашия Discord. Аз вече имам няколко. А, спомена за онлайн а, обученията и за това, че са масови и не може да се обърне внимание на много хора. Какво мислиш за самоподготовката? Тоест до каква степен аз бих могъл да изкарам един курс с четене на много материали, с отделяне на достатъчно време, но без ролята на треньора? Възможно ли е това изобщо? Абсолютно. Абсолютно и го потвърждавам като човек, който много пъти му се е налагало да се подготвя сам и всъщност... По-голямата част от познатите ми всъщност са го правили. Даже смея да твърда следното нещо а, в, да кажем, живот и здраве, нали, всеки да има дълъг живот и да може да работи плодотворно и дълго. А, всъщност много малък е периода, в който човек има лукса да работи с някой, който да го подготвя. В повечето случаи човек работи сам. А, според мен е добрият треньор може много повече да ускори процеса, да го направи много по-лек, по-лесен за тебе, да ти спести много грешки и много проблеми. А, така че разбира се това е много голям плюс. Също време но ако човек няма възможност или просто иска да се предизвика по някакъв начин другото също е ОК. Okay. Uh -huh. Всъщност даже бих препоръчал на всеки да опита в някакъв момент и сам да навлезе в някаква област защото това също развива определени умения които са много важни. А, тъй като спомена ускоряване на процеса uh -huh. а, много хора биха задали подобен въпрос може ли да се ускори показания от теб добър модел на формално образование в университета, а, чрез по-интензивни курсове, чрез по-кратко време, да се предаде същия материал не за 4, а за 3, за 2 години. А, доста университети започнаха да предлагат такива съкратени бакалавърски mm -hmm. програми. Виждаш ли смисъл и полза в това нещо? Ами аз ще отговоря така в книгата The Mythical Man Mont. Има една много хубава шега, която нали, казва, че ако имате закъснял проект и добавите още хора в него, за да го ускорите, той ще забави още повече. А, бих казал, че тук е подобно нещо. Значи първо, ако вземем един човек и ние първо му възложим много повече работа за единица време, няма да получим по-добър резултат, тъй като все пак човек не е машина и съзнанието му си има някакъв лимит. И то между нас казано трябва да има и някакви паузи и почивки между отделните неща, които прави, за да може мозъка на, как да кажем, на фонов режим отзад, in the background, да подреди разни работи, да ги осмисли, което се случва между нас казано в подсъзнанието ни, ние това не го осмисляме. И второто нещо, което е, другия вариант разбира се да се ускорят нещата, е просто да се постави много по-ниска лето. Тоест ти да кажеш, аз подготвям специалиста с много по-малка подготовка и много по-простичък модел. И тогава ускорявам процеса, това е така, но респективно и по-простия модел реагира на, как да кажа, може да решава по-прости задачи. Когато разнообразието отвънка, сложността отвънка е прекалено голяма, трябва и модела отзад да е съответстващ. Uh -huh. Така че всъщност това за ускоряването, аз лично не съм му привърженик, напротив, даже смятам, че в някои отношения, даже, може би в някои курсове, да кажем, времето е прекалено малко, бих казал, в момента както е. Mm -hmm. Добре. А, започнаха да пристигат въпроси онлайн. А, първият от тях е от Християн Костов. Mm -hmm. Онлайн или офлайн обучение? Аз бих комбинирал и двете, ако имам възможност. Mm -hmm. Всяко си има плюсове и минуси. Според размера на групата, според условията, в които се намираме, общо взето бих комбинирал и двете. Бих извлякал най-доброто и от двете. Стига да мога. Mm -hmm. Добре. Това звучи доста смислено. Имаме въпроси от Николай Колев, тъй като спомена по-рано мотивацията. Как се мотивира интереса за учене? Това е интересен въпрос. Ами, сега тук, как да кажа, бих го говорил така, има различни теории за това нещо. Има една, която казва така, че в един момент, да кажем, човек навлиза в някаква нова област и са много важни първите му, да кажем, усещания в нея. Той прави някакви неща и ако получи позитивен обратен резултат, постигне някакви успехи, похвалят го, има някакви ползи, това го заинтересува и той като че ли е много склонен да направи следващата крачка. Кажи, речи, всяко компютърно на RPG е направено по този начин. Пускаш си дябло и... В началото убиваш много лесно гадовете, трупаш предмети, продаваш ги. Във времето това нещо нали се разтегля, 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 но ти някакси още от самото начало имаш натрупани тия неща. Други казват, че това е вродено, че или че е продукт на средата, в която си бил, на... по-малко може да повлияеме. Аз за това нещо не мога да кажа. Знам само, че тая е мотивация може обаче да се измери в рамките на един курс. И това е нещо също много съществено, общо заето как да кажа, при нас, понеже образованието е в някаква степен е доста формално, при нас обикновено ние чакаме на края на една академична година, за да оценим едва ли не кой има смисъл да продължи или кой не, но истината, че това проличава още в първите месеци. Смея да твърда, че още първите един-два месеца в университета може до голяма степен да се види доколко човек има смисъл да продължи с това нещо дали. И даже не говоря за това дали му е трудно или му е лесно, говоря за това дали просто това е неговата област. Mm -hmm. Общо, взето първите. На човек може да му е трудно, ако това е неговото нещо и му е интересно, той ще вкара усилията, ще продължи. Ако това не е неговото нещо, той може да има глава за това, да, да може да напредне. Просто винаги ще има нещо друго по-важно. По-важно ще е да пренесе дивана на войчо си, да гледа някакво предаване или да излезе на кафе с някого. Всичко ще е по-нагоре в приоритетите от това нещо, ако, ако то не е неговото. Добре, би им било интересно на следващото издание на конференцията да разкажеш тема за мотивацията в образованието. Мисля, че е доста широка и би била доста интересна на аудиторията ни. А, още от въпросите, пристигащи от нашите зрители, а, кое е най-голямото предизвикателство на треньорите, свързано с обучението на учениците или студентите? Или кое е това, с което ти си се сблъсквал? Ами... Честно казано, сме, за съжаление, смея да кажа, че ако говорим за отново за, в училище или в университет, обикновено на преподавателите най-голямата пречка обикновено са формалните правила и процедури, а, които ние се опитваме да по някакъв начин да преборим, за да може да си свършим работата. Знам, че не звучи особено добре, но към днешна дата 2020 смея да твърда, че това е най- най-голямия проблем. Оттам насетне, какво да кажа, работата с хората по правило върви добре. Uh -huh. Смея да твърда, че просто конюнктурата е такава, че поставя в момента и студенти, и преподаватели в неизгодна позиция. Просто естествените процеси са едни, ние сме влязли в една друга кутийка, която не отговаря на реалностите. Ако ние можем да влеземе в тия реалности и да направим преподаването, всъщност целият процес на подготовка да го направим е много по-естествен, нещата ще тръгнат много по-добре. Uh -huh. Това значи ли революция в образователния модел? Ами доста голяма реформа да. Uh -huh. Доста сериозна реформа според мен е нужно. Добре пристигат още въпроси Следващият е доста научно фантастичен. Uh, онзи тип създаване на умения за създаването на мисловните модели най-горе в пирамидата, който описа звучи като да може да се пренесе в мозъка като конфигурации на невронни връзки ако uh -huh. технологията е достатъчно напреднала така че да можем това да го направим да създадем тези връзки. Ако си представим една футуристична обстановка, в която това става, какво би останало за учене? Нямам представа. Честно казано, ще ми е интересно да видя един такъв свят. А може и да не. Не знам как би изглеждал. Тъй като... Какво да кажа? Той може да изглежда доста по-плашещо, отколкото хората си го представят. Защото ако... Представете си, че имате машина, в която някой може отвънка да ви вкара модели в главата. Това нещо аз не съм сигурен, че човечеството би го използвало за добро, честно казано. Uh -huh. Да кажем, айде една, може би, свободна държава, може би хората биха се преборили за такова нещо, но всяка една диктатура или тоталитарна държава би се борила по-скоро да създаде по-друг тип хора. Така че аз не съм сигурен, че такова едно нещо би било добре за нас като вид. Но ако предположим, че изведнъж има вариант, нали, някакси магически да штракнеш с пръсти съответния модел да се появи в главата ти, тук всъщност има. Един такъв нюанс, който трябва да кажем е, модела, който седи, той е много личен. На практика в него не е само някакви правила за това как да си вършиш работата. Вътре има парченца от историята ти, емоции, които си изпитал, когато се е случило едно или друго, така че някакси това, което е в главата ти е много тясно свързано. Така че всъщност ти трябва да вземеш парченца от живота на един човек и да го прехвърлиш в друг което е много интересно и тук дори може комедиен сериал сигурно да се направи, да си представиш примерно крайен консерватор, който примерно получава парченца от крайен либерал. И примерно отива след това на някакво събиране на крайни консерватори да. и оттам на след не може да стане нещо интересно. Затова аз не съм много сигурен и как би могло да се случи нещо такова, но дори и да предположим, че и това сме го решили като вариант, понеже ние като вид вървиме напред, и все повече и повече неща си изясняваме за света, в който съществуваме. Това поне на теория означава, че трябва да формираме все повече и повече нови модели, които да се освояват. И разбира се, възниква въпроса за капацитет. Тоест, ако аз мога да събера всички модели на света, дали мога да ги вкарам в един човек или не, е интересен въпрос. В крайна сметка, ние нямаме някъде data sheet, който да казва техническите спецификации, примерно на нас, са толкова памет, толкова процесорна мощ и така нататък, това... Това е много Определено тема за любителите на научната фантастика. Очакваме разказ по темата от автора на въпроса. А пък между време но още два въпроса и ще трябва да преминаваме към следващия лектор. Смяташ ли, че е възможно човек да мотивира и насочва учащите в област, в която той няма достатъчно опит и знания? Ако да, как? Това е доста сложен въпрос. Сега, от една страна, как да кажа, според мен е не, защото ти трябва да си стигнал до, как да кажа, ти самия трябва да си изградил някакви модели, да си си осмислил някакви неща за света, в който съществуваш, за да можеш да ги предадеш. Сега, факт е, че, например, ако ти си управлявал, да кажем, успешно проекти е в областта на IT, някакъв брой години, може би ти можеш да видиш проект, който е в област биология или химия и да пренесеш някакви практики и да се оправиш, Пренасяйки опита. Тоест, може би да изолираш нещо от един модел, да го пренесеш в друга ситуация. Така че според мен това е възможно. Но ако е изцяло нова, трудна работа, аз примерно сега, да кажем, може би съм много добър в това да преподавам, така да, да обучавам хората на някакви неща, но примерно сега, ако ми кажеш примерно, че трябва да подготвя националния отбор по футбол, изобщо няма да знам откъде да го подхвана това нещо. Така че според мен това нещо също... Малко зависи, бих казал, uh -huh. но определено. И, и това, между другото, също е другото нещо, което е проблем на много, всъщност бих казал, и компании, които оценяват хора или подготвят хора, също и при нашото преподаване. Защото как можеш ти да оцениш този от среща, какъв модел има, ако ти нямаш съответния модел? Uh -huh. Тоест най-грубо казано, идва синьор специалист, не може да го интервюира някой, който няма никаква представа от това, което той прави. И обратното, ти подготвяш някой, не може да се очаква, че ти имаш по-низка подготовка. Тоест, примерно, подготвяш junior developers, ти трябва да си поне добър синьор, който работи добре, има добри практики и има опит. Ако ще работиш с синьори, ти самия трябва да си стигнал до някакви нива, за да може да ги подготвяш тях нататък. Mm -hmm. Добре, и много бързо отговор на следващия въпрос. Смяташ ли да продължаваш да качваш страхотни видеа в YouTube канала си? Благодаря много, на който и да го е написал. Стамиан Бойчев. Е, надявам, автора. Благодаря много. Ми надявам се да сме живи и здрави, да. Да, надявам се, мисля, че това е правилния вариант. Честно казано, според мен, това е нещото, което отличава много западни университети от нашите. Те отдавна са осмислили това, за което си говориме тук, и за тях не е проблем да качат неща онлайн, защото те знаят, че ти отиваш там за да получиш една среда, в която ще се развиеш по-бързо. При нас някакси по-скоро ние продължаваме да пазиме това нещо, страхувайки се от а, това да дадеме информацията, без да си даваме сметка, че тя вече е онлайн. Uh -huh. Така че всъщност, според мен, отдавна е време ние да хвърлиме тия неща онлайн и да почнем да правим в университетите това, което всъщност наистина ни е работа, а това да го оставим за компютрите, защото ние не сме информационни системи, ние все пак претендираме да сме горенали в мъдростта и знанието. Супер. А, каза, че не харесваш глагола преподавам. Имаш ли добър да. заместител? Ами, не знам. Може би ментор, не знам. Или треньор. Добре. Но... Приемайки, че не да. е най-добрия, отговори на въпроса защо всъщност учим, защо всъщност преподаваш? Ами, това е интересен въпрос. Ще трябва да помисля да формирам модел за това нещо. Окей, ами, защото всъщност ми харесва. Контакта с хората е много зареждащ и когато всъщност веднъж успееш да работиш с някой и да видиш как той израства и му помагаш, всъщност това нещо е нещо, което не се забравя и после искаш да се връщаш отново и отново към него. Добре. И за финал въпрос, който задаваме на всичките си лектори. Софтуерната разработка е. Софтърната разработка е супер нещо, препоръчваме на всеки. Чудесно. Благодаря много на Наско Семерджиев, виртуални или не толкова виртуални аплодисменти за него. Връщаме след минута с следващия лектор. Майси, аз много за поканата и за вниманието.